Добър ден! Добър ден! Бихте ли се представили? Казвам се Валери Илиев и живея в Франция. Бихте ли ни разказали историята на вашето посещение в клиника Нориден? Значи, Нориден, доктор Нори го намерих във Фейсбук. Следвам страницата от много години специално за клиниката на доктор Нори и започнах една процедура по поставяне на базалтови импланти от месец януари 2024 година, която приключи днес успешно, благополучно. Как премина самата процедура? Процедурата премина много хубаво, безболезнено, внимание, доверие, коректност, точност, много голямо внимание, обслужването е на много голямо ниво. Относно базалните импланти, понеже вие сте с базални импланти, как ги усещате? За сега всичко е наред. Нали? Той ми обясни, доктора, че в началото, нали, докато свикна се адаптирам, трябва да минат 6 месеца. Но аз от вчера, когато съм ги поставил, вече почти долната челюст, нямам някакви претензии, че не я чувствам, всичко е наред. А след 6 месеца, когато всичко се адаптира, предполагам, че ще си дойде всичко на место. Прекрасно. Препоръчвате ли нашата клиника? Да, препоръчвам ги. Вторият човек, който ще дойде тук, ще бъде моят брат след известно време и препоръчвам на всички, които решат да си поставят импланти, базалтови, да се насочат в клиниката, която се намираше на Златовръх 50, град София. Препоръчвам екипа на доктор Нори. Благодаря ви много за това ваше интервю и си казваме до скоро. До скоро и аз ви много благодаря.